празнувате? Ами не празнуваме по никакъв начин. Просто никой няма настроение. Както гледате, само младежи има. Защо няма настроение? Ами за как... Просто безпаричието, безработицата, всякой се затворил в своите си проблеми. И така никой няма настроение. Не едно време, както е било преди, когато бяха всички добре, работиха. Как се промени празника с годините? Всичко идва от безпаричето. Няма пари и хората не празнуват. Вие до кой клас сте учили? До 11. И не работите в момента? В момента не, имам две деца и си ги гледам. Няма работа, така ли? Ами не, просто ще почна работа. Когато човек търси, намира. Това нямам оправдание ние ромите, по принцип, че няма пари и няма работа. Има, стига човек да търси, има работа. Но лошото е, че когато видят малко по-черен ром или недобре облечен, не му обръщат внимание. Аз съм забелязала. Отиваме в магазин. Например, когато отивам в магазин, обръщат внимание, но до мен е някоя по-изобщо не облечена добре, така не обръщат никакво внимание. Дори си затварят носа, умирише. И винаги съм се карала по принцип с българите за това нещо. Че няма разлика, не трябва да правят разлика между българи и цигани. Всички сме едно. Трябва ли да се женят на 11-12 години рамските момичета? Не, това не го одобрява. А вие на колко години сте се омъжили? На 24. Да. Имам си две деца. Щастливо омъжена. Мъжа ми си работи. Какво работи? Еми, имаме си фирма на таксита. Три таксита си имаме. Си работиме и така. Не се занимаваме с глупости. Какви се чувствате? Българи, роми, цигани? В смисъл? Българи ли се чувствате? Да, след като живея в България си се чувствам българка. Защото съм била в Гърция, работила съм там като камериерка и когато съм слушала българска музика или съм видяла някой българин, сърцето ми отвътре така се разтоптяваше и си казвам, че камъка се тежи на мястото и се чувствам българка. Как трябва да се промени живота на ромите? На ромите ли? Ами, първо трябва да се промени, мисля, че от образованието, първото, което е, да се даде възможност на ромите за работа. Трябва да им се даде възможност. Добре, но при условие, че нямат образование, как да им се даде работа? Еми, то трябва да се почне от образованието. По някакъв начин трябва да се почне, но... Не знам. Мисля, че трябва. Има работа. Има работа. И за ромите има работа. Именно не иска да им дават работа. Още като го видят, направо си правят разлика между българи и цигани. Лично съм си го видяла с очите. Просто си правят голяма разлика. Не ги приемат на работа. Не ги приемат. По цеховете също. Вече и там много не ги приемат. Дори за чистачка. Какво е думата?